Здравейте! Мисля, сега да снимам на Minecraft Survival. Survival ще правя. И начинаещите могат да разберат как да започнем. Тук не виждам дървета. Това е лошо. Това има някакви парсета. Ох, аре бе. За какво взех това сцена? Е, да го махна. Тук има руда. Но ще ми трябва кирка първо за да изкопаем. Там има някаква пещера. Не трябва. Пясък ще ми трябва. Стига. Четири. А там може да има нещо. Не, там е някакво островче. Така. Сега е тук. Той ми е. Изкопа се. Аре бе. След това трябва да се копая. Така. Добре. Ето дърво. Ще имаме саплините. Че тук няма никакви неща, ама никакви. Ми се генерира добре света. Извинете, но сега ще шуми мама. И се страни. Оф, съжалявам. Извинявам се. Са, хайде бе. Нещо говоря на вас. Дай да потърсим за сапленчето. Нека саплен ми трябва. Искам саплен. Хайде бе. И там горе има. Ето, аре, три не стига, три не стига. Добре, това го ставаме. Така. Дай са. Да, една там ще ходя. Дай са си направя. Не тея, бе. Леле, аз отдавна съм играл Survival. Така. Ще ми трябва да е още малко, ще ме пава. Така. Сега да си направим крафтинг тейбъл. Така. Или работна маса. Така. Тук. Сега трябва да направите за начинащите. Е така се прави слапс. Правите си кирка. След което си взимате обратно това. И отиваме надолу. Чакай, че така се ходи. Не, че ще ми трябва. И веднага си взимате три камъка. Накопайте надолу да не губите време. Значи от началото аз ви препоръчвам или да ви е налесно, или да ви е намирно. Аз ще го си го направя намирно. И за първите ден си направя мечове, бечове и такива. Иначе после ще го включи, иначе не е интересно. Така. Сега пак поставате крафтинг тейбъл. Може да не го махате, да си свършите цялата работа. Това не го направих нищо. Така. И след като си я направите, слизате пак да сте копали и копаете. И копаете надолу, но този път трябваше да си вземете това. Така.
И сега по-точно къде пах. Все едно. Аз ще пуша тук, като че имам камък, ще се продължа. И да, тук съм купал. И ена тук сега си купайте, после трябва да си направите стоби. Аз след тук ще си направя къщичката. Така е по-хубаво за мен. Земята. Така. Са... Това ако ще купа получи. Сега трябва да си направите стълби. Е, там си имам стълби, да? Както и да е. Значи, е това горе, е тук така ще го запушим. Тъмна, да? Първите вечери ще е така. И стъмва се, не ми харесва това. Значи, ел тук ще излизаме, което не ми харесва много. Но така. Тук, за да не влиза нищо, ще направим... Е, така ще се закупаем. Така. Така, топ. Сега тук мисля малко да покупая, за да намеря руда. Защото ще ми трябва много. Йеса, руда! Леле, къв късмет. И тук може да ми е прозорчето. И това как ще го взема са? Няма го взема. И да. Така, ето тук ще ми са... Ето това тук ще ми е прозорче. Как се правят стъкла ли? Питайте ме. Ще казвам всичко. Стъклата. Така, това. Стъклата. За първо е тук да го оформим. Нека си седи. Чакай стона. Тук си го сложа. Така. А взех ли си крафтинг тейбъл? Да. Ето тук. Така. Така се прави печка. Пещ. Така. Тук поставате пясъка и поставате дърва, може и въглени. Аз ще ползвам дърва. Така. И ви става стъкло. Това как ще стане? Ай така, тук ще го направим. А, така и така, тук ще се прозорче стоя така. Така. Термитерът няма да го няма хъба повече. Така, сега трябва да си направя чест. Като се подсетих. И ми свършиха дървата. Съндък по-скоро. Тук са там въглища, саплини, пръчка ще си остава, дървената, това ще си остава. Това не ми трябва. Те ще си държа в мен. Така, така и така. Това тук мога щупа. И ето, като тук е стъклото. Гледам си навън какво става. И мисля, излизам вече. Сутрин е. Дай на купаска. А то всъщност... Да, сутрин.
Искам да видя слънцето. Някъде трябва да посъда дърво. Сега ще трябва да си направя пътека. Чакай да си загубя къщата. Ще това е много умно началото да си изгубиш къщата. И супер, къде е сега тя? Вот май. Да. Така, да си направя факли. Не, не, вечерява се. Сега да си направя факли. Така, не тук. Крафтинг пиво. А, първо тук. Така. Опа. Опа, има такива. Ами няма права много. Не бе. Така. Ще направя, примерно, стига на са факли. Стигат. Щот не трябва да се хъбат. И мисля да свършим епизода само по там фактите. Така. Така. И това беше от мен. Чао!